И здравейте, аз съм Георги, днес играем Skyward Sword of Craft, както виждате, ако или не знаете, е апдейтнат против хакове, защото вие знаете сигурно колко хакове имало тук. Окей, доста добри неща, тук вече се Diamond неща и в момента съм с друго име, ако се чудите, ето, минус една точка. Да, преди малко играли се метнах от мапа. Так. Така. Само тук са... Ого, ето виждате геомата неща. Но за сега е само каска. Така, мисля не там да хода да скачам, да трепа отбой. Окей, айде. Goodbye, motherfucker! Дай тук на перлите. Бат. Рип. Така, той имаше по-хубав честплейт. Така. Дали има някой там? Чакайте. Казвайте, ако някой идва. Не лагай. Не гледайте, играя на два ченка. Има човек. Чао! Извинете, но малко подсмърчам. Разблявам се. Човек. Ариуе! На 4 ченка сега ще мачка. Иде на средата. Така, има ли някой тука? Така. Така. Аз в тази игра майче направих всички килове за сега, хора. Катери се! What? Някой чупи ли? Спри се! Сезам, спри се! Хоп. Окей, няма никой. Така, ендър перли сега. Единствено ми трябват ендър перли. Играта може би ще взема. И чубуца, бака! 13 стара. 15 айрон. Ти реален ли си? Що ги взех, аз не знам. Още едно. Може би фил айрон. Само че дадеше само с димантова каска и вправите. Не, една минута до края на клипа. Клип се получи чудесен, хора. Та ти долу. Хоп. 1.9 PvP искаш ли, бе? Get up. Бих! Хора! Бихме! Така, това беше от мен за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, оцените, коментирайте и до скоро. Бе. Така. И това беше от мен. До скоро.